Министърът на отбраната в изпълнение на Закона за преминаването през и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и на чужди въоръжени сили и Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България е уведомил Народното събрание за издадени от него заповеди, с които е разрешил преминаването през въздушното пространство и пребиваването на територията на Република България на съюзнически и чужди въоръжени сили и средства и изпращането и използването извън територията на Република България на военнослужещи и средства от въоръжените сили за участие в учения и по други причини и съвместна подготовка с съюзнически въоръжени сили на територията на страната. Уведомленията с входящи номера, съответно 51 503 0963 и 51 503 0964 и са предоставени на комисията. Приятели, тая седмица 3 от 3. Добре ли е? Айде сега лек ден и всяка сутрин, като тръгвате да ходите на работа, да не забравяйте да си припомните, че председателката на Народното събрание всяка сутрин ви съобщава, че България е част от войната. Да, и ще става все по-част от войната. Айде сега лека вечер.